Здравейте, скъпи зрители! Започва пети сезон на предаването «Училище за родители». По традиция, в началото на новия сезон започваме с тема за адаптацията на децата, които сега ще прекрачат прага за първи път на ясли и градини. В студиото сме поканили Мария Врачева, директор на 117-та детска градина, район Младост, София, с която ще разговаряме по темата за план на адаптация на децата. Здравейте и добре дошла при нас. Здравейте от мен. Направо да започваме с въпросите. Трябва ли родителите да подготвят децата си преди да тръгнат на градина? Ако да, колко време преди това е необходимо да стане тази подготовка? Разбира се, че родителите трябва да подготвят децата за отделянето от семейната среда и постъпването на детето в детския колектив, независимо дали е ясла или първа възрастова група. И то е общ процес, който се случва както от детската градина, от страна на екипите на детската градина, така и от родителите. Първо трябва да имат позитивната нагласа, да имат времето поне месец и половина преди постъпването на детето в детската градина, да доближат неговия режим до този, който ще е близък и ще посрещне детето в яслата или в градинската група. По отношение на основните моменти, свързани с храненето, с съня на детето, с активните дейности през деня, преди обед и в следобедния режим, да имат възможност и така и желанието да разказват сюжетни разкази и случки, да намерят подходящи книжки. Има една чудесна книжка на детска градина с Ани. Нашата детска градина е предоставена на всички новозаписани деца, за да може детето да бъде подготвено и да знае какво го очаква. За да не попадне в една непозната среда, за да не попадне сред непознати хора, сред непознати други деца, е нужно наистина родителите да подготвят самото дете какво ще се случва, как ще се храни, как ще играе с децата там, че неговите родители ще отсъстват в някой от момента на детската игра. Така че определено родителите... Има нужда. Сега те започват всъщност през септември месец. От 1 септември, от 15 си спомням, беше в нашата ясла и градина. А може би всяка градина отделен принципно, график да, изготвя. Принципно началото на учебната година за момента е 15 септември, но мисля, че всеки един менеджер на детска градина, в случая директора, може да прецени кога, дали от началото на септември, дали от 7 септември, дали от 15 септември, за да може да се случи тази плавна адаптация. Не ми се ще на 15 септември в детската градина да попаднат 20 плачещи деца, да, независимо от каква възраст. Дали ще са в яслената възраст между 1 и 3 или в първа възрастова група между 3-3,5. Да, трябва да има постепенно запълване на групите. Точно така, затова трябва да се случват нещата плавно. А кои са факторите, които обуславят лесната и успешна адаптация на децата? Вие изброихте повече, да, като че... Да, тоест, позитивната нагласа. Така че това е част от нещата. Би било добре също кратката раздяла, особено сутрин. В началото по-краткия престой на детето в детската градина. Или в детската група, или в детската ясла, независимо от институцията, в която попада детето за първи път. Да може то да се чувства сигурно и при всички случаи фактор е на взаимното доверие между екипа на детската ясла и градина и родителите. Но това се изгражда с времето и наистина в началото, което е важно, е позитивната нагласа. Добре. Какви очаквания имат учителите, когато децата постъпват в ясла или в градина, какви умения те трябва вече да могат да имат? Нека да ги разделим на две. Добре. Тоест, в яслената възраст очакванията не са много високи, защото така ли, че детската ясла ще се действа заедно с семейството за изграждане на едни първи умения за самостоятелност на детето. Очакванията са наистина детето все пак да ходи стабилно, за да може да е в сигурна среда и за да знаете, все пак екипа в детските ясли не е многоброен. Темата, която е за обгрижващите в детската ясла, е на дневен ред, да, тоест възрастта също... на медицинските сестри, да, така че това дава една сигурност за самите, които самите обгрижващи за детето, а включително и сигурността и спокойствието от страна на родителите.
С детската градина вече имаме малко по-високи изисквания и очаквания. Да. Едното от тях е все пак детето да ползва самостоятелно детско гърне или да ползва туалетна, да се храни с разнообразна храна, да прави опити да се храни самостоятелно с лъжица. Така да сме родителите, ако са успели да елиминират част от отрицателните навици на детето, т.е. залагалката, биберон. Ако има идват ли родители с деца, примерно над 3 годишна възраст? За съжаление идват, да. Случват се тези неща. Да. Но това не се самото отучване от тези навици не се случва в момента на адаптация на детето. Приемаме детето такова каквото е, с този си навик. И вече когато е преминал периода на адаптацията, обикновено който е между 2 и 5 седмици, тогава заедно семейството, заедно с екипа на детската група започват постепенно да елиминират, да работят върху този навик на конкретното дете. И да ви попитам още нещо. Казахте, че идват и родители и деца с все още ползващи биберон. С памперса как стои положението? Има ли следваща година? Стават ли по-многоброй на групата от деца, които и след 3 години ползват памперс? Напоследък да, наистина се случва подобно нещо. Не мога да си обясня причината, нали, но има деца и то в момента се опитвам да си направя сметка в миналата учебна година, тази, които бяха в първа възрастова група, бих казала, че едно над 80% децата бяхме приели с памперси. Това е много. Как първа градинска група на деца над 3 години 80% с памперси? Точно така. Без да имат някакви други проблеми? Не, нямат никакви проблеми в развитието. Да. Като постепенно, нали, в ежедневието на децата, постепенно в активния сезон, в активните моменти, когато децата играят, а вече оттам нататък и в момента има деца, които по време на следобеден сън ползват памперс. А какви са предизвикателствата пред детето, изправено на прага на детската градина за първи път? Новата среда. Непознатата среда за него. Детето идва от семейната среда, където общо взето, когато е първо дете, то е центъра на Вселената. Така е. Попадайки в детския колектив, то трябва да дели това внимание. Неговите връстници, новите възрастни, които обгрижват за него. Това е предизвикателството. Мисля, че това са предизвикателствата за децата. Тревожното дете. Бързо ли учители успява да хване поведението на едно такова дете, което е цял ден в тревога, в стрес? И как успявате да работите и с родители, и в средата вътре в градината, за да подобрите това нещо? Тук е педагогическото майсторство и педагогически опит на екипите. Да, много бързо колегите виждат маркерите на тревожното дете. Естествено, говорят с родителите дали това вкъщи какво е поведението, дали има промяна на поведението на детето вкъщи. Търсят подкрепата на специалистите, които са в детската градина. В детската градина, която управлявам, имаме доста добри специалисти, имаме многобройно специалисти поради спецификата, че в детската градина се отглеждат и деца със специални образователни потребности. Разполагаме и с психолози, с логопеди, с ресурсен учител и специални педагози. Така че това е екипна работа. Както между семейството и педагозите, така и останалите педагогически специалисти. Естествено, отбелязва се, когато има такова тревожно дете. Разговаря се с родителите, опитваме се да променим поведението на семейството, за да могат да видят дали причината е в детската градина на затревогата му или в някаква
семейна, външна причина. И търсиме причината, за да може детето да се успокои. Но всъщност вие си давате някакъв период от време, в който, да кажем, примерно да премине адаптацията, защото всъщност те, може би, маркерите са много сходни на дете, което сега се адаптира, и дете, което по принцип е тревожно. Давате някаква отсрочка от време и след това, ако продължи, тогава започвате работа. Точно така. Нали? Между 2 и 5 седмици е нормално. Така, адаптацията, когато приключва, когато детето посещава често детската градина, защото знаете, че децата в ранна възраст доста често и боледуват, да, когато се срещнат с детския колектив и имунни отговор на децата обикновено има чести боледувания. Но когато това продължи повече от 2 месеца, тази тревога, пак екип, учителя може да прецени, когато детето плаче сутрин просто като ритуал, да, при развялата, или когато това е тревожно и така и целодневно, да, детето е тревожно, неспокойно, не играе с останалите деца, вкопчена в някои от възрастните, които го обгрижват. Това са маркери, които ни притесняват и се стремиме да намерим най-добрата стратегия за преодоляването на тази тревожност от детето. Да. Каква е методиката за адаптация на деца с специални образователни потребности? Методиката е същата. Тоест, при децата се случва, само че там нещата като срокове и като време са малко по-удължени, защото спрямо всяко едно различно състояние на децата с специални образователни потребности, те си имат своята специфика и на заболяването. И предвид това, че тези деца в първите 3 години повечето прекарват много близко с семейството си, много симбиотична е връзката с майката. Голяма част от родителите, наистина в повечето случаи това е майката, те говорят в множествено число за себе си и за детето. Сигурно и вие сте го преживяли, да, като майка, но при вас да, още. Да, но там тази симбиотична връзка е много силна. Затова там просто времето е по-удължено на отделянето на детето от самия ключов родител, който е за него. И в началото е с по-ограничено време отделянето, т.е. в рамките на няколко часа в групата, докато постепенно преминаме. Има деца, които предвид спецификата на заболяването и поведенческите си тревожности, може да се случи и с месеци наред адаптацията. Аз сега обаче се сещам, че всъщност те, голяма част от децата, които са специални образователни потребности, точно в детската градина се обръща внимание и изобщо се виждат тези дефицити. Нали? Защото в яслата такъв тип скрининг не се прави. И примерно, давам пример с градината на дъщеря ми, в която бяха открити 4 деца с специални образователни потребности, 3 от които мисля, че им трябваха около 2 години изобщо, за да може родителя да приеме, че има някакъв проблем. И един от родителя веднага започна да работи с детето за подобряване и един от родителя, който категорично отказа, че такова нещо се случва, и си отписа детето. Но мислята ми, че в тази отбрана група от 4 деца ги има, вие споделихте точно родителя на поведението на родителя, което е особено важно. Там, когато родителят приеме и започне да работи успоредно с специалистите заедно с детето, резултатите са видими и детето успява да бъде самостоятелно, успява да компенсира все пак в някаква степен дефицитите и дори да има отлагане от постъпване в първи клас, то според възможностите може да бъде адаптирано към средата от връстниците в общообразователни групи, защото при нас има и специална група, и според своите възможности то да постъпи в следващата образователна институция като училище. Там, където го няма партньорството или родителят категорично отрича, че детето има някакъв проблем, много трудно се случват нещата. И скрининга, който се провежда за децата между 3 години и 3 години и половина, в повечето детски градини, това се случва от психолог, който е към детската градина, отчита точно тези проблеми. И
това е нещото, което би могло да даде маркера, сигнала и на педагозите, и на родителите, че детето има нужда от допълнителна работа с специалист. При какви сигнали на детето педагози и родители е необходимо, освен като изключим, нали, децата с специални образователни потребности, е необходимо да обърнат по-сериозно внимание, че нещо необичайно се случва с него? Кои са вашите маркери? По време на адаптацията ли? Еми и след това. Какво поведение в детето кара педагозите да смятат, че може би има нещо нередно в къщи или пък нещо необичайно се случва? Всякаква промяна от поведението на детето. Тоест, дори да стане по-темпераментно или да утихне в поведението си. Честото напишкване също е проблем, който може да бъде тревожността, която се появява. Детето да избягва контакта с другите деца, да престане да играе с тях. Това е нещо, което дава веднага маркер, че при детето се случва нещо. И ако няма промяна на някаква ситуация в детската градина, т.е. нормално е да търсиме, че в семейната среда има някаква ситуация, която променя поведението на детето. Напоследък това се случва и много често се случва в семействата, когато има раздяла при родителите. Партньорите, да. А кои са най-честите поводи за вдъхновение и разочарование при учители и деца? И вдъхновението, и разочарованието е доверието. Така че това е. Партньорството, сътрудничеството, това е нещо, което вдъхновява и учителя, и това го и разочарова, когато не вижда усилията, които полага, емоциите, които полага примерно в родителите и в децата. Така че това е нещото, което е вдъхновението и наистина разочарованието в очите. Но пък и децата си мислят, че е така. Може ли да разкажете за методиката на Асоциация родители за социално-емоционално учене? Знам, че прилагате при вас. Така, единици сте. Да, така е. Все още проектът е в период на приключване. Част от резултатите все още се така обсъждат, но това ни даде една година, нали, така да акцентираме върху точно социално-емоционалното учене. И мисля, че съдбата ни го поднесе точно в един момент, когато светът беше в COVID и социалните умения ни бяха ограничени. И така даде възможност и на екипа ми, и на децата ми да акцентират колко е важно това социално-емоционално учене, разпознаването на различните емоционални състояния, както собствените, така и на отсрещните. И чрез различни техники под формата на игри, екипите, особено в по-големите възрастови групи от 4, 5 и 6, създадаха така тази методика за работа с деца до 7 години. Какви документи е необходимо да подготвят родителите преди детето да постъпи в детска градина? Малко по-практична част. Да. Към настоящия момент, нали, това, което за момента е необходимо, това са медицинските изследвания, които са необходими по наредбите на Министерство на здравеопазването, свързани с паразитология, микробиология, кръв, урина. Така че това са изследванията, които трябва да подготвят, това с документите, които трябва да предоставят. След като е приключило самото записване и вече детето е записано в конкретната детска градина, това са нужните документи в следващата стъпка, за да постъпи в септември месец детето в детската градина. В нашата детска градина предлагаме една опознавателна карта, анкета, т.е. с основните неща, които детето към момента знае. Дори как да се обръщат към него, защото има много сложни имена, пък децата не обичат сложните имена, обичат по-кратко. Уменията, които има до момента, наистина опознавателната карта, свързана с дали все още детето ползва памперс, как спи спокойно, неспокойно, как реагира на връстниците си, когато ги среща, как играе, коя му е водещата ръка. Тоест, благодарение на един татко коригирахме тази наша опознавателна карта, защото бяхме го пропуснали в първата. Всяко дете има водеща ръка. Дали е леворъко, дали е десноръко.
И така коригирахме и това, защото традиционно, нали, дясната ръка е тази, която храни, но може и лявата. Да, моята малка дъщеря е, за сега изглежда, че ще бъде леворък. Да. Кажете, през изминалата учебна година, как децата, говориха ли децата за войната в Украйна? Ако говориха, какво казваха? Случи се да говорят, особено в децата са част и слушат и гледат телевизия. В първите седмици, в първите дни на самата война в Украйна и родителите, и децата търсиха и подкрепа. Тоест, попитаха какво да правим сега, да им говорим ли, да не им ли говорим. Имаше такива въпроси към педагозите от групата. Ние няма как да групите, нямаше как да ги елиминираме. Говориха, за съжаление, вече не се случва. Тоест, така виждам, че те приеха войната като това, което се случва, като нещо от информационния фон, който е за всички ни. Не смятам, че е добре това. Да. А промениха ли се децата след COVID-19, след пандемията? За децата, които са родени през 2019 и 2020 година, мисля, че има промяна. По-скоро самата им социализация към света и към околните така беше отложена във времето поради всичките локдауни, които ни се случиха, поради затворените семейни общности за това. Имаше промяна в социализацията на децата по-скоро. Това, което споделиха част от родителите на децата, родени в 2020 година, голяма част от родителите работеха от къщи и за да могат да си свършат работата, нали, чисто ангажимента, който е това, децата, родени през този период, често прекарваха на ръцете на някои от родителите. И това създаде, нали, когато детето трябваше да постъпи в детската ясла, много трудно се отделяше чисто физически от родители. Децата, които бяха родени предишната година, 2019 година, и когато 2020 година трябваше да се социализират, да бъдат по детските площадки, да играят в парковете, те бяха по-затворени. Тоест семейството, без да се сблъска среща с други деца. И там също имаше проблем в така трудната адаптация и социализация на тези деца. В другите деца, които бяха по-големите, за момента нямаме така, не откриваме някакви маркери, които да бъдат, може би, по-тревожни в някаква степен. Да, до някъде е хубаво, успокояваща информация, която ни давате, да. Защото пък за малките деца ще бъде преодолян. Социализацията просто беше отложена с няколко месеца при тях. Добре, и на финала да ни кажете пак в много кратко, така стегнато като обобщение, 5 стъпки за лесна адаптация на детето в градината. Позитивната нагласа, аз се връщам от това, и спокойствието на родителите. Това е много така, много, едно от основните неща. Често препоръчваме, когато единия родител е по-тревожен, обикновено това е мама, първите дни да идват двамата, мама и татко, и заедно, или само татко да води децата. Другото нещо, което е така основно, да не бързаме сутрин, когато водиме детето до детската градина, да имаме времето за разговор, да не сме припрени като родители. Давай сега бързо тук да обуем, да облечем, така да даваме това време на детето. Кратката раздяла, сигурността в ритуалите, т.е. да не променя, да не се променят неща. Ако детето има определени неща, които го успокояват, тези неща да бъдат запазени. И доверието. И доверието. Добре, позитивна нагласа и доверие. Определено. Най-важното. Добре, наш гост беше Мария Врачева. Останете с нас, защото след рекламите ще говорим с доктор Марио за това, защо малките деца боледуват често след като започнат да посещават ясла и детска градина. А сега реклама.